Препоръчителен родителски контрол. Животът е безценен. Не го заменяй за дрога. Национална здравна кампания, насочена към намаляване употребата на психотропни вещества сред младите хора. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект "Информирани и здрави" по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Животът на всеки човек е като албум от снимки. Може да го разглеждаш в спомените си, но не можеш да върнеш лентата назад. Можеш да видиш това, което си бил, но не можеш да бъдеш пак същият. Казват, че времето променя хората. Не е само времето. Преди 1 година аз бях най-добрият фотограф в България. После станах наркоман. Истината е, че не времето ме промени, а наркотиците. Кокаинът съсипа живота ми само за 1 година. Кокаинът е стимулант на централната нервна система. Името му идва от името на растението кока, което се отглежда основно в Южна Америка. Кокаинът е продукт на продължителна обработка, в която сушените листа на коката се топят в керосинов разтвор, алкални основи, калиев перманганат и сярна киселина. Получената паста се смесва с солна киселина, за да се получат белите кристалчета на кокаиновия хидрохлорид. Кокаинът най-често се приема чрез смъркане. Пристрастяването към кокаина е лесно и трайно и от всички познати наркотици причинява най-силно желание за повтаряне на дозата. Принуждавайки организма да работи на високи обороти, кокаинът го изтощава много бързо и понякога необратимо. Той може да причини внезапна смърт от инфаркти и инсулти дори при ниска доза. Всичко започна точно преди 1 година. Работех като фотограф на свободна практика, бях търсен. Снимките ми се отпечатваха в най-добрите списания, дори и в чужбина. Как започна всичко ли? Как започна това, което щеше да се превърне в най-голямата катастрофа на живота ми? Както обикновено се случват всички катастрофи. Съвсем невинно. Всичко започна на едно парти. Причините, поради които човек започва да употребява не само кокаин, а всякакви вещества, е свързан първо с много митове. По принцип статистиката казва, че повечето хора, които отговарят на този въпрос, отговарят с отговора от любопитство. Поради натиск в социалната група, защото мои близки или приятели го правят, за да се харесвам, за да опитам. Виждах, че той се променя, че нещо става с него, но не можех да разбера каква е причината. Една вечер, когато се прибра към 2-3, в обичайното напоследък при повдигнато настроение, настоях да поговорим. Разказа ми за кокаина, колко страхотно било, как с него се чувствал като нещо повече от обикновените хора. Слушах го и не можех да повярвам. Звучеше като напълно побъркан. Нищо общо с човека, когото познавах. Накрая той извади някакво пакетче и заяви, че трябвало да опитам при всички положения и аз. Аз се чувствах предадена. Побеснях. Изтръгнах шибаното пакетче от ръцете му и го изхвърлих. А той глупака се хилеше. Наистина не разбираше в какво опасно нещо се е забъркал. Неусетно за много кратко време аз се превърнах в съвсем друг човек. Изгубих апетита си, не се хранех, отслабнах бързо и много. Загубих и съня си. Спрях да правя секс. Не можех да получа ерекция. Първите пъти се оправдавах с преумора, с прекалено много работа, а после обвиних за моите сексуални несполуки приятелката си. Дълготрайната употреба на кокаин може да доведе буквално спиране или крайно намаляване на производството на допамин в организма, което може да донесе наистина много тежки поражения по своята линия вече в целия организъм, включително тежка депресия, психози. След като приятелката ми ме напусна, аз изпаднах в дълбока депресия, която трябваше да лекувам, както се сещате, с огромни дози кокаин. В един момент бях толкова неадекватен и толкова не ми пукаше за нищо, че спрях да ходя на работа. Не излизах изобщо от вкъщи. Разбира се, пари ми трябваха. Трябваха ми много пари. Започнах да продавам вещи. Всичко. Телевизора, стереоредбата, лаптопа. Накрая започнах да продавам и фотоапаратите си. В един момент напълно откачих.
Страхувах се от всичко. От носа ми течеше редовно кръв. Отслабнах ужасяващо. Въпреки че продадох всичко ценно, което имах, дължах голяма сума пари на дилъра. Една нощ, докато лежах, обичайното от месеци безсъние, получих някакво ужасно сърцебиене. Не можех да дишам, а болката в гърдите ми ставаше все по-силна и по-силна. Мисля, че в този момент осъзнах съвсем реално, че мога да умра. Ако не днес, то утре, в други ден, все тая. Кокаинът щеше да ме убие. Малко по малко, когато болката понамаля, успях да се добера до банята. Там в огледалото, когато се миех, забелязах на какво съм заприличал. Представете си човек, който не е ял и спал от дни, с трескав и безумен поглед, брадясал и изпит, пълен нещастник. Ужасих се от себе си. Аз не бях това. Не исках да бъда това. Тогава пред огледалото се заклех, че ще приключа с кокаина. Краткосрочни ефекти, еуфория, бодрост, прилив на сили, самоувереност, сексуална активност, ускорен пулс, повишено кръвно налягане, липса на нужда от храна и сън. Дългосрочни ефекти, тежка психическа зависимост, изтощение, умора, депресии, агресивност, тревожност, параноя, храносмилателни и чернодробни увреждания. Приемът на кокаин може да доведе до смърт при предозиране или непоносимост на употребяващия. След като спрях да взимам кокаин, се почувствах ужасно. Не виждах никакво бъдеще пред себе си. Бях ужасно отчаян. Самосъжалявах се и плачех. Накрая направих това, което тогава ми се струваше най-логичното решение. Напълних ваната с вода, влязох в нея и си прерязах вените. Да умра ми се струваше най-естественият завършек на историята. Спасиха ме по чудо. 15 минути след като си прерязах вените, дошъл хазяинът с твърдото намерение да вземе наемът, който му дължах за 2 месеца. Чул, че водата в банята тече и си помислил, че съм вътре, но се крия. Ядосо си отключил вратата с неговия ключ. Намерил ме в безсъзнание, потънал в собствената ми кръв. По-нататък ви е ясно. Телефони, спешна помощ, носилки, линейки, сирени, пирогов. В болницата имах достатъчно време да обмисля всичко преживяно през последната година. Задавах си много въпроси, но на нито един не можах да си отговоря. Как можа това да ми се случи? Как можа кокаина да съсипе живота ми само за 1 година? И накрая, ето. Да, знам какво ще кажете. Това си е негов избор. Разглезаното богаташче, което се друса за разнообразие. По-добре да мре. Не е точно така. Колкото повече знаете за кокаина, толкова по-лесно можете да предпазите себе си или близките си. Защото това може да се случи и на вас. Онова лято, на морето, сутрин отваряхме палатката, за да видим изгрева. И тогава той ми казваше... Аз избрах живота. А ти? А ти? Животът е безценен. Не го заменяй за дрога. Национална здравна кампания, насочена към намаляване употребата на психотропни вещества сред младите хора. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект "Информирани и здрави" по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз и Агенцията за социално подпомагане.